Така. Да влезем в сървъра. Само това искам. Моля се влез в сървъра. Хайде, зареждай. Добре, ще умра. Yes, влязох. Yes. Влязох. Yes. Хора, минах левела. Това е The Dropper. The Dropper Minecraft. Спрях на пауза, защото трябваше да изкачвам това. Къстъвите свършвате и там в мъглата. Защото падаме за секунди, а се качваме за минути. Така. Защото тук е щупено. Не съм теглил мапа преди. А сега го теглих и не съм го играл. What? Този лева го знам. Изуст. И ета. Изи пизи, хора. Сега ще ви покажа какво е да изкачвате тези стълби на втория левел. Ето какво е да изкачвате стълбите. Сложа сигурно някакви човечета. Ако разгадая как. Защото аз не знам как. Аз трябва да difficulty piece. Аз трябва да с difficulty peaceful. Чили сме в гората.